Съдът. Никола Петков ще отговаря за той, че е подготвял въоръжен преврат, че е създавал нелегални военно-фашистски организации в армията, че е предизвиквал извършването на терористични актове и саботажи, че е организирвал шпионски групи. Прокурорите пуното справедливо наказание – смърт за Никола Петков. Никога не съм вършил и не съм помислял да върша нелегална дейност срещу народната власт, създаването на която участва и Българският земеделски народен съюз и лично аз. Никога не съм бил в услуга на никаква реакция, вътрешна или външна. От две години, от 25 юли 1945 година, срещу мен се води най-жестока и безмилостна кампания. Нищо от моя обществен, личен и частен живот не остана незасегнато. Мен символично ме погребваха три пъти в София и десетки пъти в провинцията. Аз видях некролога си на Софийските гробища и присъствах на едно такова погребение. Но аз нямам право да се оплаквам, щом двама, признати от всички за големи българи, за големи държавни мъже, Димитър Петков и Петко Димитров Петков, бяха убити като предатели по Софийските улици.